Рефлекторите са едва 1% от населението на Земята. 1,4. Това са 1 на 100 души. Са тук да отразяват енергийните потенциали на другите. Да бъдат своего рода огледало, в което можем да се огледаме и евентуално да се влюбим в себе си. Проблема на съвременните хора е, че се мразят. Те не се харесват. Знаете ли защо? Как можеш да харесваш маската си? Как можеш да харесваш нещо, което не си, а което претендираш, че си? Това е всичко. В момента, в който свалим маските и бъдем себе си, ние се събуждаме за потенциалите си. Събуждаме се за красотата на това, което сме. За нашата цел и смисъл тук на тази земя. А тя да разширяваме съзнанието си. И рефлекторите са тук да ни показват къде се намираме в тази плоскост. Те ни рефлектират, за да ни покажат доколко изкривени сме от нашата същност и доколко сме автентични и истински. Рефлекторите са тук да ни повдигат. Да можем да се събудим от матрицата. Да излезем от това състояние на заспалост, от това състояние на заблуда, на състояние на доказване и на търсене как да се подобрим, как да бъдем различни, как да не сме това, което сме, за да угодим на света, на другите, на себе си, на очакванията. Рефлекторите са тук да бъдат изненадани. Изненадани от това, че ще срещнат хора, които са готови да се събудят.